свити миличък. Казвам съм само скромен. Това не означава, че арогантността означава номер едно. Градно съм съгласен. Саше, благодаря ти, браточка. Победител в мини-дебата днес е Симо. Аре сега, брато, отиди да връзнеш 2-3 финта. Не, аз искам да питам нещо. Защо като Меси веднъж не постъпи? Защо не протегна ръце към мен и не каза благодаря ти, папа? Защо никой веднъж не го направи? Защото са ми къси ръчичките и ми плащат радиото по 1000 на месец за лечение да стана по-висок. Но станах по-дебел. Благодаря, баба. Българското национално Дарик Радио. Часът е 9, аз съм Стефан Кунчев. Новините на Дарик Радио. 117 населени места и 23 000 души с прекъснато електрозахранване заради влошената метеорологична обстановка. Най-тежко е положението в областите Добрич и Бургас. Там усложнено остава и пътната обстановка. Единственият достъп до Бургас е през пътя Елхово-Средец. Магистрала Тракия между Карнобат и Бургас и пътя през Петолъчката са затворени за всички автомобили. Останалите магистрали в страната са отворени за движение без ограничения. Подробностите сега от Вилиянкова. Близо 23 000 души са без ток към момента. Най-много засегнати населени места има в областите Бургас и Добрич, каза енергийният министър в оставка Теменужка Петкова. Към настоящият момент 117 са населените места на територията на страната, които са без електрическо захранване. Засегнати 22 900 абоната. На територията на ИВН са 69 населените места без електрическо захранване и съответно засегнати 11 300 абоната. Най-тежко е положението на територията на община на област Бургас. На територията на Енергопрод 48 са населените места без електрическо захранване, като са засегнати 11 600 абоната. Най-тежко е положението на територията на област Добрич. Всички автомагистрали в страната, с изключение на участъка между Карнобат и Бургас на Тракия, са отворени за движение без ограничения. В североизточна България има най-много затворени пътни участъци. През деня поетапно ще се отварят главни пътища, каза регионалният министър в оставка Лиляна Павлова. В Бургаска област остава все още по-усложнена обстановката и достъпа до Бургас все още ще се осъществява по обходния маршрут през Елхово, Средец и Болярово. Област Варна, магистралата Варна-Шумен е отворена и са отворени една голяма част от третокласните пътища вече в второкласните и третокласните пътища в областта. Остава най-сложна ситуацията при Долни Чифлик. Там работят екипите усилено, за да помогнем и на общината, тъй като там е най-сложно с общинската пътна мрежа. Ситуацията в Добрич също се подобрява. Отваряме Добрич-Варна пътя за движение, за да може да имаме достъп към Добричка област и поетапно усилията ще бъдат насочени към отваряне и към по-малките пътища в областта в рамките на деня да бъдат отворени. И аналогична е ситуацията в областите Търговище, Разград, Шумен и Силистра, където главните направления поетапно се отварят вече за движение и се пробиват и малките пътища. Въведени са ограничения за тежкотоварния трафик в най-засегнатите от снега и вятъра области. Камионите обаче могат да се движат свободно по цялата магистрална мрежа. Фирмата, която почиства столичния булевард Цариградско шосе, няма да получи полагащите и се суми за вчерашния ден заради задръстването по ключовата артерия с нощи, съобщи кметът на София Йорданка Фандъкова, цитирано от БНТ. Проблемите с придвижването бяха продиктувани от лошата организация на почистването и наличието на много сняг по платното. През изминалата нощ в София са работили 146 снегорина. Във Фейсбук профила си Фандъкова пише, че ще се налагат
ще се наложат и санкции на други фирми, които не са почистили своите райони на време. Тази сутрин градският транспорт се движи по всичките си маршрути. Обезпечени са планинските пътища Бояна, Златните мостове и Драгалевци, Алеко на Витоша, Очитоща, Фандъкова. Кметът на София обявява, че 5-6 дни ще се работи денонощно по почистването на снега в София. Днес ще се чистят районите на спирките, стълбите към подлезите и вътрешно-кварталните улици, там където е възможно, пояснява Фандъкова. В кризисните общински центрове в София тази нощ са нощували 205 човека. Към момента няма информация за квартали в столицата без електричество и без топло подаване. Екипи на Софийска вода са работили за отстраняването на аварии, причинени от замръзване. Жълт код за силен вятър и снеговалеж с снегонавяване, обявен за днес в 7 области в североизточна България. Бурен вятър с пориви до 20 метра в секунда. Ще има в Русенска, Силистренска, Добричка, Шуменска, Търговишка, Варненска и Разградска области. И още една новина от страната. Рано тази сутрин в Врачанско село Галиче се проведе протест на част от жителите на населеното място. В центъра се събраха около 20 на души, които са против решението на специализирания съд да пусне под домашен арест кмета Ценко Чоков. Жителите на селото изказват своите притеснения от неговото завръщане. Те изразяват своя страх за живота си, за семействата си и за своето имущество и питат, щом не е той, кой е лидерът на престъпната група на Ценко Чоков. Дали кметът на Галиче ще се прибере в селото, ще стане ясно, след като изтече срокът за обжалване на промяната на мярката му за неотклонение. Новините на Дарик можете да чуете и на darikradio.bg. Времето. Разкъсване и намаление на облачността ще има над югозападна България. В източна ще духа силен северо-западен вятър и там ще има виелици и навявания. Температурата сега е между минус 13 и минус 8 градуса. Максимална температура за деня между минус 5 и 0. След обяд ще последва ново заоблачаване и нови снеговалежи, които до вечерта ще обхванат югоизточната половина от страната. Новините, коментарите и интервютата. dariknews.bg. Новините Симе. Българско национално Дарик Радио. За феновете на спорта
ще има много съдържание. Представи си за 2-3 канала. За какво съдържание става въпрос? Да. Откакто са основен спонсори на ЦСК, вероятно ще и нещо повече на ЦСК ще се дава. Ще има всякакви видове спорт, дори бокс, тенис, всякакви. Добре, това е интересна новина, но как тези канали, къде, какво? Тези канали, предполагам, само в тяхната мрежа ще вървят, т.е. ако си абонат на МТЛ телевизията им, ще имаш достъп до тези канали. Утре вероятно стартират, тъй като утре ще ги обявят, би трябвало. Мисля, че вече... не се знае, но мисля, че ще са... Може би за начало ще са фри. Да. Добре. Може ми да попитаме. Да, може би директно да попитаме. Новите технологии позволяват. И така, интересно е за хората, които обичат спорт, да гледат спорт, сигурно ще има всякакво съдържание за всякакви вкусове. Аз лично не съм чак толкова фен. Не, то зависи какви са спортните събития. Защото ето виж, Twitter все още не се отчели дали има смисъл от това, че предават Националната футболна лига на Съединените щати, която в четвъртък е дербито им и те го предават на живо. Аз вече за кой пореден път гледам. Гледаш ли? Да, гледам и супер интересно ми е. Аз ставам именно в този момент, в който матчът вече е предполовен и докато си почивам и се напрягам, т.е. се отпускам в тоалетната за начало на работния ден, знаеш колко за време идва американския тачдаун! Твърде много информация от ми. Аз съм известен с това, че споделям лични неща по радиото. Няма нужда да ме послушват от данс и така. Всичко си излезе. Така, Ники, това е безспорно интересна новина. Да. Казваме я предпремиерно, утре официално. Добре. Друго щях да те попитам. Вчера ли се отбеляза 10 годишнината от iPhone? От представянето на първия iPhone? Онзи ден, да. Онзи ден. Всъщност аз си мислех, виж какво нещо са новите технологии и бързото им развитие. Смятах, че iPhone е поне на 20 години. Да, толкова сме свикнали вече в ежедневието си, че си мислим, че това е нещо, което винаги го е имало, а то всъщност е едва на 10 години. Да, и всъщност с него тръгна така наречената революция на смартфоните. Вече и до тогава имаше устройства, които наричахме смартфони. Моделите на Nokia тогава бяха на топ позиция, със своя Symbian. Да. Но когато iPhone излезе, вече започнаха всичките следват този пример. Големи сензорни екрани, или по-големи за тогава. Първият iPhone беше мисля 3 инчета и 5 нещо такова. Големи сензорни екрани, достъп до приложения в последствие, възможност да сваляш игри и така нататък, вече да ползваш. Което разви огромен друг бизнес. Справяне на приложение, измисленето им и така нататък. Едва на 10 години. И интересното е, сега няколко ретроспективни видеа се появиха как Стив Джобс обявява iPhone първия тогава, през 2007 в Сан-Франциско. Тогава е обявил, аз вече това въобще не си го спомням дори, казал е, сега ще ви покажа един iPhone с сензорен дисплей, едно устройство за комуникация, за интернет комуникация и един революционен мобилен телефон. Тоест той обявил първи iPhone като нещо, което събира 3 устройства до тогава в едно. И акцента всъщност, сега се появиха няколко коментара, акцентът е бил върху мобилен телефон, т.е. iPod плеера с функция мобилен телефон, за хората тогава е било голям хит, това са искали. Но третото нещо всъщност, този интернет комуникатор, в последствие става всъщност водещо за iPhone и за смартфоните като цяло, въобще приложенията след това, дигитално съдържание всякакво. И в момента, между другото, точно услугите, продаването на съдържание и услуги в Apple бележат сериозен ръст, докато другите продажбата на устройства спадат всичките им категории. Което е интересна тенденция за бъдеще. Да. Но да видим тази година с iPhone 8, юбилеен, в септември, очакваме. Очакваме го, да. Какво много от него, това като му дойде времето. С американския пазар имаше една интересна новина. Окончателно стана ясно, че Amazon е придобит от Verizon и че Yahoo, извинявам се, да, и че ще се преименува на Altaba. Да, някакво такова. Между Alibaba и Yahoo Japan. Аз доколкото разбрах, тя новина малко сложно я отразиха в българските медии. Четох. Ще отразиха ли? Аз в Bloomberg четох българското издание. Всъщност, доколкото разбирам, оставащата част от Yahoo е преименувана, не тази, която отива в Verizon. Малко сложна схема, но така или иначе, честно казано, за нашия пазар това не е. Едва ли, чакам точно това. Да, имаме много интересна новина от Nokia.
смартфоните Nokia, които се завръщат. Най-после беше представен, първо всъщност да кажем, че една новооснована компания, базирана в Финландия, HMD Global се казва, тя пое правата с лиценз от Nokia финландците да разработва, продава и така нататък устройства под тази марка. Тоест те вече не са на старата Nokia, бъдещите смартфони, а на тази нова компания, и тя представи първия си модел, който е позициониран някъде в средния клас, има приличен набор характеристики, но не е такъв, че да се бори с най-високия ценови сегмент.